Здравейте! Вие гледате предаването без формат. Съкровищата на йога е темата ни днес. Гостуван един човек с много интересна съдба. На 30 години той тежи 105 кг, страда от високо кръвно и от сериозни проблеми с сърцето. Получава припадъци и хипертонични кризи. Пие по шепа лекарства на ден. Депресията е бонус. Лекарите настояват за байпас операция, която ще му даде най-много година живот. В този критичен момент съдбата го среща с йога учителя Венцислав Евтимов. 17 години по-късно той е с 50 кг по-слаб, в прекрасно здраве, преподава йога и е член на братството на дервишите. Казва, че човек е огледал на начина си на живот и трябва да полага ежедневни усилия, за да е здрав и щастлив. Много ми е приятно да кажа здравей и добре дошъл в студиото на Без формат на Васил Тосев. Здравейте! Да започнем от там. Каква програма трябваше да следвате, за да се спасите? Говорим за преди 17 години. Програмата е в няколко стъпки. Първоначално, тъй като килограмите бяха много, нямаше как да се правят физически упражнения и затова стартирахме с дихателни и с очистителни практики на тялото. Можете ли да бъдете малко по-конкретен, да тръгнем от дихателните техники? Дихателните техники има различни видове дишания. Има коремно дишане, гръдно дишане, ключично. Тези дишания се редуват. Пълно йогийско дишане, което се използва изцяло капацитета на белия дроб. Когато това дишане се прави, същевременно този капацитет постепенно започва да се покачва. Можем ли да бъдем малко по-конкретни? Какво означава йогийско дишане? Пълно колко време трябва дишане, да се прави? Вдишваме пълним първо корема, после гърдите и накрая вдигаме раменете максимално нагоре да поемем въздух и в ключиците. Издишваме по обратния ред. Издишваме корема, гърдите, пускаме раменете надолу. Колко време трябва да трябва едно вдишване? Отначало може да започнем с правене една минута или две на ден. Конкретно това дишане. Самото дишане е добре да го правим максимално бавно, с затворени очи, за да може да осъзнаваме въздуха как влиза в тялото, изпълва постепенно белия дроб отдолу нагоре и изпразва отдолу нагоре. Ако това дишане го правим всеки ден, постепенно тялото влиза в нормалния ритъм на дишане, който е корем, гърди, вдишване, корем, гърди, издишване, както дишат малките деца. Дишането се забавя, пулса се забавя, същевременно и стресът започва да изчезва. Но е добре тези дихателни упражнения да се практикуват по-дълго време. Добре е да се правят сутрин на отворен прозорец или поне с ионизатор включен до нас. Само единствено йогийско дишане. Може ли да се правят и други... Друго не знам. Друг вид дишане. Това е, което вие сте правили. Зависи от конкретния човек. Може да прави каквито иска дишане. Аз съм правил само тези дишане. А какво можем да лекуваме с дишане? Малко са заболяванията, които не може да се лекуват с дишане. Тоест, йогите казват, че почти 99% от болестите се повлияват от дишането. Тъй като по-голяма част от болестите са на стресово ниво, нормално ако стресът изчезне, да изчезнат и повечето заболявания. Другата стъпка след дишането, за да се справите с вашите заболявания, коя беше? След дишането и изчистването на организма. Защо е толкова важно да се изчисти организма? Тъй като влизат много бокуци в нашето тяло, най-различни химикали. Лекарствата, които ги пием, също са една химия. Тази химия се наслагва вътре в клетките и пречи на тяхната нормална функция. Нормалната функция на клетката е, тя се свива и се разпуска. Свива и разпуска. Когато се запълни с тези буклуци, тази пулсация става по-бавна и по-бавна. Тя се задръства с тези вещества и трябва по някакъв начин да ги изчистим оттам. Как го направихте вие? Има доста техники. Пиене на английска сол, примерно, нети за прочистване на носа, изтъргването на езика. Тъй като езика е органа в тялото, който абсорбира праната, жизнената енергия от храната. Затова е добре езика да е добре изчистен. Как се почиства езика? С метални стъргалки. Специални метални стъргалки. Това вече всеки ден ли трябва да се прави? Всяка сутрин. Всяка сутрин. А добре и вечер. Най-добре е преди хранене, тъй като... Когато езика е изчистен и храната се дъвчи бавно, сигнала за ситус от езика към мозъка постъпва по-бързо. Тоест еде много по-малко храна, непромишлени количества. Както виждам напоследък, хората се хранят
с едни огромни порции и изяжда се количество ненужна храна. Малко хора сядат на масата гладни. Просто си има едни часове, в които се яде. Спазват се най-различни видови диети, които са, така да кажем, едни временни промени в начина на хранене. И е нормално при тези временни промени резултата от тях също да е временен. А преди да преминем към храненето, аз искам да ви върна към прочистването. Да. Други начини за прочистване на организма. Какво бихте посъветвали нашите зрители? За мен това е един от най-добрите начини с английска сол. Също така пиене на етерични масла, лимоново и ментово масло. За вас гладуването вид пречистване ли е? Гладуването също, да. Не случайно в всяка една религия и в християнство, в мюсюлманство имат така нареченото постене. По 40 дена се минава без животински храни, но е добре да се минава и на такива периоди само на вода. Примерно по 3, 5, 7 или 10 дена, зависи от конкретния човек. Само на вода? Само на вода, да. Какво количество вода трябва да се изпива на ден? Според мен колкото повече, по-добре. То тялото си казва, но около 3-4 литра. Как можем да се справим с усещането за глад, когато правим подобни пречиствания? Ами, щом вземем решение, той оттам нататък мозъка диктува на тялото. Не е точно така. Поне при мен е така. Познавам много хора, при тях също е така. Решите ли да го направите, правите го просто и точка. Защо е толкова важно да се храним правилно? Храненето в наши дни е много важно, тъй като храната е много замърсена. Знаете, всичко е пълно със сета, с химикали, с гемиота и така нататък. Човек да яде чиста храна е направо борба. Но и не трябва да се вманячаваме. Другата страна на това нещо е вманячаването по това здравословно хранене или така наречената орторексия, което си е също психично заболяване. Кои са симптомите на това заболяване? Ами, може да влезете в някои фейсбук профили, да видите хората какво качват. Те говорят постоянно за храна, си им чувство, че целият ден им мина. В това мислят какво да ядат. Нали, лимец, киноа, елда и т.н. подобни. Добре е да се ядат храни, които са расли на тази земя. Не такива, които са внесени като чията отвънка или като киноата. Трябва да е расла храната тук. Това е най-важното нещо за хората, които живеят в тази област. Вие с какво си храните? Как започвате деня? Деня го започвам с чаша топла вода, ябълков оцет и малко сода вътре. След това пия още една чаша вода, след това йога, после пак йога. И около 11 часа стартирам храненето с една ябълка, чай, зелен чай и ядки, които ги накисвам от предния ден във вода. Орехи, бадеми, лешници и кайсиеви ядки. И това ли? Това ми е до вечерта. Вечерта си хапвам вече нормална храна. Каквото ви е сладко? Вкъщи, да. С салата задължително. Или туршийка сега. Кои са най-големите заблуди на вегетарианците и на веганите? Що се отнася до хранене? Най-големите им заблуди са това, че смесват много разнородни храни, които не са, нали, местни. Или какво имате предвид? Можете ли да ни дадете пример? Смесването на храните ли? Ми ядат всякакви боклуци, вносни неща отвънка. Щом няма месо, за тях всичко е хубаво. Пържени храни, които са абсолютно вредни. Примерно, пряжат им се кюфтенца, вместо да си хапнат едни нормални кюфтета, те започват да пържат кюфтета от спанак или от магданоз и така нататък, което според мен е абсолютно глупаво. Ако се яде кюфте, иди направи си едно хубаво кюфте и си го хъпни. Това е тяхната най-голяма грешка и прекалено много се вманячават. Всъщност това е пак една психоза. Мода. Мода и задоволяване на егото. Тоест да кажеш, аз съм различен. Аз не съм като всички останали. Аз за обича да е много важен. Като отиде в заведение, всички сядат и дадат едно, не, аз съм веган или аз съм вегетарианец, към мен трябва специално внимание. Тоест аз съм нещо много велико.
Искаш да кажеш, това е още един начин да подхраним егото си. Абсолютно. А йогата е точно това. На това его от време на време да му се слага край. Тоест малко от малко да утихне. Умът трябва да се ползва само за практични цели, само когато има нужда от него. Тоест мисълта трябва да се появява само тогава. Когато има да решава ежедневни практични задачи. Практични задачи, а не постоянно да ти намила. Ти трябва да ядеш това, трябва да ядеш онова, ти си много специален, ти трябва да станеш такъв, трябва да станеш онакъв. Казвате, че ползите от зехтина и от кокосовото масло са прекалено прехвалени. Всъщност не е така. Зехтина е хубаво нещо, кокосовото масло също. Примерно аз кокосово масло използвам за слънцезащитно, да. Също така, кокосовото масло е единственото, което е полезно за пържене. Ако ни се предат пържени картофки, добре е да ги направим с кокосово масло, тъй като то е наситена мазнина и не се трансформира в трансмазнини. Да си поговорим малко повече за йогата, за физическите упражнения, за това до каква степен те ви помогнаха да се измъкнете от това влошено здравословно състояние. Колко време упражнявахте йога, когато така усетихте реално резултатите от нея? Реално, може би, се усетиха веднага още в началото. Как? По какъв начин? Постепенно започнах да намалям хапчетата. Тези хапчета бяха създали една зависимост. Тоест, без тях се чувствах доста зле. И така, първо свалих тях, после изхвърлих тях, свалих килограмите. Когато свалиш килограмите, чувстваш се доста по-добре. С дихателните упражнения дишането се подобря, аз дишах доста тежко. На всеки 3-4 крачки се задъхвах, не можех да си взема въздух. Имах постоянно сърцебиене. Не знам кога кръвното ще скочи нагоре, пада на земята и се свистявам или в някоя линейка, или в болница. Какво показаха медицинските резултати вследствие на вашата промяна на дишане, на хранене, на движение? Медицинските резултати последно преди, мисля, 3 години правих в София на изследване. Всичко беше перфектно. Даже имаше лекари, които се изненадаха, казаха, че такива изследвания, някакви стойности на жлъчката, на черния дроб, казва, при млади хора не са в абсолютно всичко да е в граници, докато при мен абсолютно всички резултати бяха в нормите. Което било нещо изключение. Както и сърцето, което беше за двоен байпас, лекар каза, че е в перфектно състояние в клиниката на доктор Чирков. Даже бяха взели данните да ги сложат за базови на апарата. На какво ви научи тази промяна в начина ви на живот? Промяната ме научи на едно, че трябва да продължа. Тоест аз виждам много хора, които започват, но виждам малко хора, които продължават. Има хора, които карат година, две, три и се отказват. Има някои карат по 4-5, пак се отказват. Има някои карат месеци. Тъй като аз винаги го казвам, че ние сме една глупава култура на хапчето. Искаме резултатите прекалено бързо да дойдат, както все едно взимаме едно хапче. Боли ни главата, взимаме хапче. След 10-15 минути вече е спряла. И така сме научени резултатите да идват бързо. Бихте ли ни дали примери за случаи, на които сте били свидетел, когато наистина йогата, здравословното хранене, правилното дишане наистина са довели до изключителни резултати? Мога да ви дам пример с един човек, който преди няколко години дойде при мен. Той имаше хепатит С, австралийски антиген. На моя ръст тежеше 270 кг. Черният дроб му беше увиснал няколко сантиметра надолу и така. Изключително тежък здравословен проблем. Неговата лекарка каза, че му остава максимум 1 месец живот. След 4 месеца този човек беше 180 кг. Черният дроб се беше върнал на мястото и вируса на хепатита беше изчезнал от тялото, от кръвта. За 4 месеца? Какво? Да, нещо, което е стояло в неговата кръв 15 години. Но този човек дишеше накрая по 8 часа на ден. Правеше тази дихателна начин. Техника, да. Така че някой, ако си мисля, че нещо става бързо и лесно, не е така. 4 месеца е доста бързо. 4 месеца, да, но и доста работа. Лошото е, че този човек веднага след това нещо спря веднага всичко. След 4 месеца? След 4 месеца, в момента, в който разбра, че е здрав, удари се на хапване и пиване, каза, имам да наваксам, аз 15 години съм се пазал.
И му казах, ей, единия вирус го изчистихме, другия остана. И той, кой? Вируса на глупостта. Това няма изчистване. Друг случай? Много други такива случаи има. Има хора с болни от рак, които са идвали при мен, са излекували. Пак с дихателни упражнения. Предполагам, че но не е... поне 2-3 часа на ден. Минимум дишане. Дишането ли е най-важното? Дишането е най-важното. А каква е ролята на психиката? Дишането и изчистване. На мисълта, на мисленето? Всъщност, те са свързани тези неща. Когато правим бавните дихателни упражнения, йога означава временни паузи в непрекъснатата циркулация на ума. И въпросът е как да дойдат тези временни паузи. Когато дойдат тези временни паузи, тялото започва да си връща базовите настройки, като на компютъра, когато го рестартираме. И това нещо става само с бавно дишане. И то доста, доста време. Тъй като нашите сетива, всичките сетива, се подпомагат от ума. В същото време ума диктува на тях какво да вкусат, какво да видят, какво да помиришат. Ума е нещо страшно. Той превзема тялото. Той е продукт на тялото, но в крайна сметка става господар. Всички тези видения и изживявания, които ги имат разни хора, колкото и да са духовни, тези изживявания са продукт на самите тях. Тоест ти няма как да изживееш нещо, ако то вече не е в теб. То е невъзможно. Искате да кажете, че медитацията е игра на ума. Абсолютно. Че е фантазия. Това е фантазия, да. Медитацията, когато се прави съзнателно, само подхранва ума. Тя не може да сложи край на ума. Фактически, какво, когато... какво искате да кажете, като казвате съзнателно, когато се прави медитация? Когато седнеш, затвориш очи... Съзнателната медитация е, когато седнеш, започнеш да си представяш най-различни работи или се концентрираш в запалена свещ или в образа на някакъв гуру и тем подобни неща. По този начин менталната активност се увеличава. Медитацията идва тогава, когато ума спре за малко. Как може ума да спре за малко, когато ти постоянно го подхранваш с тази практика? Това е абсурд. Медитацията идва тогава, когато аза преустанови своята дейност. Тоест не може аза да медитира. Това възможно ли въобще наистина да се, да нямаш дори една мисъл в главата си? Не случайно йогите казват в древните книги, че един човешки живот не стига да се случи медитацията в тялото. И, какво? И никой не знае кога ще се случи. Тоест ти ако я чакаш, тя няма да дойде никога. Понеже ти си подготвен. Един индийски поет Рабиндранат Тагор казва така. Истината е като крадец. Тя идва през нощта, когато ти не си подготвен. Не когато си готов, въоръжил си с охрана, светнал си лампи и чакаш, той никога няма да дойде. Медитацията е чудо на природата, тя идва рядко при някои хора. А вие постигали ли сте го това състояние? Никой не може да го постигне. Нито аз, нито вие, нито който да е. Това не е нещо, което се постига. Това е нещо, което идва. Идвало ли е при вас? Да. Често ли се случва? Зависи от много неща. И... понякога идва доста често, понякога доста време няма. И предполагам, че е невъзможно да се опише това състояние. Не. То не подлежи на описание и не трябва, тъй като в момента, в който се опише, веднага някой ще го разпространи, това ума го запаметява, а ума може да го симулира абсолютно едно към едно това състояние. Вие може да почувствате същото нещо, което се е почувствало в това тяло, обаче без да е истинско. Разликата е една. След всяка медитация идва трансформация. Докато когато ума го симулира това нещо, нивото си остава абсолютно е също. Да, липсва. Как се промени, когато говорим за трансформация, как се промени вашето разбиране и отношение към йога през годините? Насложиха ли се пластове, знания, усещания? Да, всъщност, както казвам, те знанията не са йога. Добре е да ги имате знания, човек да знае нещо, да знае кои са хубавите практики, кои не са, понеже напоследък вече излизат постоянно всяка година по един-два вида нови видови йога. Това вече са пълни глупости. Това защо са неща, които така само подхранват ума. Защо тъй като ума ги изисква. Ума изисква постоянно нещо ново. Той не иска да прави една практика. Преди години е било така. Дава се една практика и се прави цял живот. Докато сега на хората не им стига това нещо. Той ума иска постоянно нещо ново. Той си мисли, че в това нещо има някакво развитие. Както има развитие във всички останали неща, той си мисли, че и в тази духовната част трябва да има някакво развитие. Тук няма развитие. Тук има точно обратното на развитие. Когато ума преустанови своята дейност, виждаш, че всичко е една илюзия.
Няма нищо там. А нищото няма как да се развива. Какво казвате на учениците, които идват при вас? Първото нещо, което им казвате? Казвам им, че ги чака много работа. Това е най-важното. И тая работа трябва да я свършат, те не аз. Аз съм човека, който може да им каже какво да правят. Да им дам правилните неща за правене. За мен това е най-важното нещо за един учител, който трябва да направи. Първоначално да даде правилни практики. И другата най-главна задача на учителя е при всеки възможен случай да удря егото на ученика. Лека по лека да започне да го разруши. Как го правите това? Има как. А справихте трябва, ли се? Трябва да това се справихте ли се с вашето его? Няма как вие да се справите с вашето его. Вие и вашето его сте едно и също нещо. Не, имам пред вие с вашето. Човек трябва да се отпусне. Егото нека да си действа. То не е проблем. Егото няма как да е проблем. Тоест, егото е сбора от всичките тези информации, които са в нас. Всичките тези желания. Обаче, когато тези желания понамалеят, егото и то понамалява. Живот без желания. А тези неща намаляват, когато има много-много практика. Когато вече не се заинтересуваш от това да напредваш на някъде, да искаш нещо, това да е ставаш трудно. Някакъв, да гониш някакви титли. В йогата не може да има титли. Това са пълни глупости. Това не е някаква физика, химия, математика, където си има научни степени. Ако искаш да станеш много добър в йогата, това не е ли пак его? Най-добрият в йогата е той, който няма никаква титла. И го знаят малко хора. Вашите учители в йога? Както казах, Венцеслав Евтимов и най-важният Шибендо Лахири. Това е човека, който всъщност след 5 години практика бях започнал да преподавам. Говорим за крия йога. Крия йога, отидах на негова лекция и тогава разбрах, че фактически нищо не знам за йога. Но до тогава имах така доста голямо самочувствие, йога учител вече. Тогава разбрах, че абсолютно нищо не разбирам от йога и започнахме пак от начало. Как искате да завършим това предаване? Бих пожелал на вашите зрители, всеки един, да започне да прави нещо за себе си и да не чака някой друг да направи нещо за него. Когато ние правим нещо за себе си, това е най-ценностно и най-стойностно. Бихме могли да им предложим и вашата книга, да. Поддръжка на човешкото тяло, Васил Тосев. Затова не се казва йога, а поддръжка на човешкото тяло. Какво ще намерят вътре? Вътре има дихателни техники, очистителни техники, повишаване на имунитета, хранене и физически упражнения. Много ви благодаря за това интервю. И аз благодаря. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата среща.